Това е гръбначна сегментация, конкретно за частта, където се намира нашия врат. Показвам от този ъгъл. Това, което искаме да направим, е да застанем в неутрална за нас позиция, като поемаме дълбоко въздух, след това стягаме се на около 20-30%, не искаме да бъде максимално стягане на тялото. Продължаваме да дишаме, въпреки че сме стегнати, и след това започваме бавно и контролирано да сгъваме врата си. След като не можем повече да сгъваме, т.е. да приближим брадичката надолу към гърдите, спираме. Не е нужно да започнем да огъваме и средната част на гръбнака ни. Спираме до тук и след това бавно и контролирано разгъваме до неутрална позиция и след това разгъваме до където можем. Ако изпитваме болка, например ето тук отзад, просто спираме малко преди да усетим тази болка. Скъсяваме обхвата на движение. Едно движение надолу и едно движение нагоре са едно повторение. Стегнати сме, дишаме, сгъваме надолу, прешлен по прешлен, представяме си гръбнака ни в прешлени и след това искаме да разгъваме и да сгъваме максимално контролирано. Не искаме да правим просто ето това, защото така не постигаме особено много. Имаме контролирано сгъване прешлен по прешлен и контролирано разгъване прешлен по прешлен. Това е цялото упражнение.